Здравейте и добре дошли в моя канал. Никой, предполагам, не обича да има температура. Това е много неприятно състояние за нас възрастните, но и за дечицата, разбира се. Днес ще си поговорим за температурата, или по-точно ще ви дам една базова комбинация от етерични масла, с която можем да си помогнем при висока температура. И един базов метод, който можем да приложим с тази комбинация. Аз съм Елена Пиер, сертифициран ароматерапевт и с радост ще споделям с вас моят опит и знания. Както знаем, също температурата не е задължително да е от грип, настинки или сезонните неразположения. Тя може да е от всякакви други инфекции в организма. С това е добре да знаем откъде идва температурата, за да можем да третираме проблема в дълбочина, а не само симптомите. Комбинацията, която ще използваме, това е маслото от мента, лютива мента, лавандула и лимон. Също така е добре да се добави и някакво по-горещо масло. Аз съм взела черен пипер. Ако мога така да кажа, то е по-безобидно от карамфила, канелата или другите по-горещи масла, мащер, кариган. Както знаем, клин избива. Капките на етеричните масла зависи според възрастта на детето или на човека, за който и общото здравословно състояние също, на човека, за който ще се прави комбинацията. С това се посъветвайте с човека, който е до вас и ви напътства в ароматния ви път. Ако нямате такъв, свържете се с мен, аз с радост ще ви помогна. Друго, което е, значи това са масълцата. Какво правим? Нанасяме, след като е разредено подходящо за човека, на който ще прилагаме маслата, нанасяме на свивките на ръцете, на краката, на стъпалата, на гръбнака и на целия гръб. Това се прави през 20, максимум през 30 минути, докато температурата не спадне. Също така е добре помещението да се проветрява по-често, за да може въздуха да се насити с кислород, да е по-хладно. Добре е да си взимаме хладни душове с малко по-хладка вода от обичайната, с която се къпим. За дечицата абсолютно важи същото. Има други етерични масла, които могат да помогнат за сваляне на температура. Но това, както казах, ще обсъдите с човека, който е до вас и ви помага. Има и други методи за прилагането. Ще ви оставя един или два метода още в описанието на видеото, както и описание за маслата. Може да си направите разтвора в комбинацията в рулонче или ако нямате, може и в бурканче. За дечицата под 6 години вместо лютива мента се използва сладката мента. Надявам се, че информацията ви е била полезна. Натиснете, дайте едно сърчице, дайте едно палче, абонирайте се за канала, за да не изпуснете и следващите видеа, които ще направя. Оставям линкове за връзка с мен, оставям линк към сайта на доTERRA. Може би вече видяхте, че аз използвам маслата на доTERRA и не мога да дам съвет за масла от други компании, защото това е доста сложно и не искам да рискувам вашето здраве. За сега това е от мен. Пазете се, бъдете здрави, целувки и до скоро!